Хей, какво става, дами и господа? В днешния епизод ще видите как слагам ето този хубав DTM дифюзър и накрайник, взет от Насталто. Ако искате и вие да се здобиете с каквито и да е авточасти, брони, дифюзъри, фарове, стопове за какъвто и да е автомобил, моля посетете Насталто, като използвате код NASTAUTO10 за 10% отстъпка, който е валиден до 14 февруари. Така че това е перфектна възможност да вземете между 10% отстъпка за приятелката, нейната 36-ца, голфа и каквото и да е. Или пък вие, дами, вземете за приятеля си и неговата 39-ка такъв дифюзер, такъв накрайник, за да живее бруталка. Така че, да. И също не забравяйте да им кажете, че сте видели за сайта им от мен и от това видео, за да може да им помогнете да работим заедно, може би, не знам. Идва quality продукция. За да свалиме този дифюзер, какво трябва да направите? Да имате просто една трещотка, като ето тази, с накрайник, който е звезда. Имам тези гънещи накрайник, за да е малко по-лесно. И какво правиме? Идваме ето тук. И така, тук имате една дупка за болт. Развивате този болт. От другата страна имате също. Ето го тук ограденото. И след като развиете тези болтове, които държат отдолу осмиците, самия дифюзер, седят ето тук, тук и ето тук. Развиваме ги отново с трещотка. И да, като цял с трещотка може да разгубите цялата E39, както забелязвате. Самия дифюзер, като първо изкараме тук, където сме развили болтовете, излезе и почваме леко дърпаме, част по част излиза. Почваме и тук. Дърпаме и тук и така, докато не излезе. Не оставим тук да виси на междуто на последното, вадиме и него. Вадиме и от тази страна, където е болта. И вадиме едно по едно, за да не виси там, където са болтът, понеже е нежна част. Ако сте с M-Sport броня, както аз, а не M5, т.е. с дифюзера на M5, на M-Sport крайните гърнета са леко повече към тази страна. И за да сложите този уребрен дифюзер от Насталто, какво трябва да направите е просто да отидете през заварчик, да отрезне гърнето или да го примести по-настрани, знам, но според мен е най-хубаво да се отреже, да сложите дифюзера, тогава да ви намества гърнето, на където трябва да седи. Като свалиме това, внимаваме между другото нещо към щипките, за да може да го проведете, може би ако искате да си го запазите и ползвате него по-късно. Ето тези, но при мен, колкото и внимателен бях, се щупиха тук и ето тук. Да. Страхова при заварчик, понеже, както казах, моята задна броня е оригинален M-Sport. И просто трябва да се измести гърнето, не е M5 и M5 дифюзер, така че ще отидеме и ще отрежеме крайното гърне и накрайника, за да може да сложим новият и заедно с E39 DTM дифюзера. И се надявам, ще стане както трябва. Ще се видим, когато съм при самият заварчик. И така, дами и господа, отново сме тук на другия ден, в който слагаме дифюзера. Нека започна да ви покажам няколко неща, които трябва да знаете да го сложите на оригинална M-Sport или M5 броня. Така, ето го матовия накрайник, който ми дадоха от Насталто. Уникален е, много е красив. Аз много скефен, в момента е малко мръсен. Това, което трябва да направите е щипките, които влизат тук, леко да ги отрежете, да не са толкова дебели, за да може да влезе в по-тънкото местенце на оригиналната броня. Ето така, направил съм го от всякъде. Ето тук в краищата, не е само проблем да влезне както трябва, но трябва да захване с болтове, поне тук да най-много напъни от двете страни, както виждате. Така ще пообрежа ето това тук, понеже от тази страна му дава леко напън. С макетен нож бих ви препоръчал този с металния, който той е по-твърдия макетен нож. И леко е така ще натискаме, за да пообрежеме. Натискаме и то директно си маха. И така, след като леко сте го напаснали, сте отрязали, за да влезе долу-горе както трябва. Така, отдолу ето тези две дупки, пробивате и вкарвате двата болта, за да има какво да държи самия дифюзер. И сега отстрани. От тази страна, за жалост, аз отрязах много надълбоко тези щипчици, а тук директно я отрязах. Ще трябва да намеря начин с видео да го хвана някакси. По принцип с видео се хваща въглите, за да стои както трябва. По ето този начин. Ето тук, мисля от вътрешната страна да пробия дупка в това клипче, да се фане в дупката отзад на самата броня. И ще го направя, ще си видим как ще седи тогава. А от тази страна ще мисля някак да разпробия самия дифюзър, може би от тази страна. Да го вкараме се хване в бронята тук. Ще го измисля. И така, успях да разпробия дупка ето тук.
леко с ножа, въртях, вкарах, така натисках и въртях в кръгче, за да обеля малко пластмаска. Вкарах болта, сега ще го изкарам, разбира се. Ще сложа както трябва да си самия дифюзер и ще го фана от вътрешната страна, за да седи както трябва. И така, виждате тук, успя да разпробия дупка и да влезе леко във водача на самата броня. На ръка го навивам доколкото ми е възможно и после ще взема от една трещотката и ще го завия, поне сега съм обедна почивка. В обедната почивка се опитвам да го направя. И така изглежда отдолу, много агресивно и много яко. Ще го завия колкото мога на ръка, ще фана отверката от резервния комплект на колата и ще навия колкото мога. И от тази страна съм готов, сега остава да измисля от другата какво става. Може би да го фана с хартиена от тикса, да изрежа от тук малко, за да може да влезе плътно тук. И от отгоре така да изрежа това. Може би да стане по-плътно и с черен силикон да го залепя за бронята. И ще стане много яко, си мисля аз. Поне. И така, надявам се всичко това да ви е помогнало. Също, ако искате да сложите такъв дифюзър директно на тайванска броня, пасва перфектно. Слагате по геймплей, става за 15 минути работа, 20-30. Но ако с оригинална броня трябва да се реже леко от щипките, се ползва силикон болтове, да не разгледа перфектно, което ще видите сега как го правя. Ами господа, надявам се видео да ви е харесало, което така знаете какво да направите, харесайте, коментирайте с полезни приятели, абонирайте се, пуснете NAST Auto, използвате код NAST Auto 10 за 10% отстъпка до 14 февруари, където ще видим на сайта от мен. И да, ще се видим в следващия епизод.